От 1 януари ведомствените бензиностанции са задължени да отчитат пред НАП горивата с касови апарати и нивомери. Това решение беше обнародвано навръх Коледа, а собствениците имаха твърде кратко време, за да направят промените. Решението изобщо не е обмислено, заяви Орлин Панев, говорител на Добруджанския съюз на зърнопроизводителите. Това ни принуждава от една страна или да се откажем от зареждане и да тръгнем да зареждаме само по бензиностанции, а това е абсурд. Аз, за да мога да зареда моите машини на бензиностанция, трябва да ги придвижам на 15 км отиване и връщане, общо 30 км. Тези бензиностанции, като се струпат 50 трактора по време и комбайни по време на кампания, кой кога ще зареди? Те цял ден няма да могат да се зареждат. От друга страна, ако инсталираме такива нивомерни устройства и фискални устройства за връзка с НАП, това би струвало на всеки земеделски производител от порядъка между около 15 до 20-25 хиляди лева, в зависимост от самите системи. Това за един земеделски производител, който обработва от порядъка на 500 до 1000 декара земя, е практически непосилна инвестиция. Такива земеделски производители в Добричка област са над 3000. В момента се водят разговори с правителството по проблема, обясни още Панев. Много се надяваме тези поправки да бъдат отменени. Честно да ви кажа, аз не виждам изход в законовите срокове да се справиме.